Ами, тя може да е така. Да, аз ще кава Добър вечер. Добър вечер. Влизайте, не? Това правим, де? Тук се внимава. Къде? Да, и тук се внимава за главата. Там е интересно за снимка. Обаче партията е нагоре. Да, всичко личи, че е нагоре. Да, ама не тук вече да има колони. Ето, другари, точно. А какво казах? Това тук ми прилича както на другаря Хенк, квартирата на покрива. И другаря Хенк се материализира от нищото. Материал Хенк, ей. Да, да. Червеното вино се остави малко Сега това направихме за 2 седмици, за година още ще направим. Харесва ли? Може ли да? Даже пълноценно лечение. Спонтанно така ми се. Да. Засними лаптопа къде е поместен в този ретро съндък. Технологи и... А вие рисувахте ли с Симо? Ами не, аз се появих 10 минути преди тебе. Да внимавам. Внимавай. Този инструмент, между другото, ти не знам дали знаеш, че аз имам магистратура от консерваторията на този инструмент. Наистина ли? Да. Не ми ли Как се казва този инструмент? Забравя се. 5 лева, не 5 лева. Разбирам. Която просто ти казват малката сестра. Тя е Джая. Добре. Трябваше да запиша тази реплика, да му се не види. Гарил, какво правите вие? Там отсреща малко. Което е по, как да го нарека, популярно, да речем. Тоест да е по-достъпно за хората и хората не се притесняват да престъпат входа му, нали? Говорим, защото окей, ние сме някакви хора, които се занимаваме с такива неща и си ги търсиме тези събития и си ходиме, нали? Обаче има много хора, които по улиците, те никога не разбират и никога не знаят, а пък също би им било интересно, нали? Ако някой ги... Точно, да. И на нас също точно така, да, малко такива пак уъркшопове вътре да има, да. Но по-насочено, да, точно така, да. Но по-насочено към съвременното изкуство, т.е. нали, да ти откриш сега на момента да си творец, независимо какъв си ти, по принцип в живота. Малко ето в този смисъл. Интерактивен един такъв, да.
Да се насърча. Естествено ще се запази чисто авторското. Един автор има тази концепция за даден проект или творба и иска да си я представи, нали, в чиста форма с публика. Това остава, нали, защото неминуемо все пак творчеството на хората някой път е измислено да е точно такова, каквото те са го измислили. И така, това ни е всъщност основната идея, но проекта ще върви до края на година, за да може... Другарю, на покрив съм. Много приятен покрив. Елате да видите колко готина гледка е от тук. Не. Ние да време сега, като има кризата, всички да не правим изкуство, някакси гадно. А кой го организира това, вие? Ние си водим един списък тук на тези, слагаме на всичките, за да се все пак, само че това е на английски, искам да го обърна, да е ясно, нали, към кое е, че към проект 900, че закупувайки тази картина вие еди какво си, нали, цената, автора, цената и дори там, че за отчетен документ да се свържат, нали, а пък иначе на всички картини също слагаме печат 900, може би се вижда. Тоест да си е брандирано такова, нали, да няма сега някакво умешване. Да, яко. На всичките си има печат на хора. Да се нареждат една под друга, но и това е... Много е забавно и аз с някои други покази. Като малка скулптурка е някакво такова. А при нас на Любен Каравелов балкона, като погледна, единствената ми гледка е паркирани колията. А то по Любен Каравелов не ужасно. Какво искаш? Зелено искаш и за отгоре за капъшката му викаме. Му връча. Има едно кръгче. Това кръгче? Да, мама. Да, ми дява кафе. Слушам. Защото има вътре малко кафе. Къде е кафял? В зеленото малко. В зелен. Добре. Ето ти да логите цветове. Благодаря. Ще ми помагаш ли малко? Не, ти си автора, ти си автор. Ти си художник. Но малко не мога на... Можеш. Я не мога да доведа цялост. Колкото можеш. Ама от долната картина, тате...